Как си го спомням, ходеха чак долу от дерето за вода. Ходеха там с магарата, с мулета, с букли за, за ядене, за пиене, за баняне. За... И всеки ден се ходеше. Рано на пролет, в края на февруари, началото на март, когато късността от замръзване отмине, затварям от крановете на тези съдове, така наречени цистерни, и събирам вода от покрива, която използвам лятото за поливане на растителността около къщата, защото иначе ще изсъхне всичко. Няма друг начин. Голем проблем е водата, много хубаво в селото. Махалата ни е на хубаво место, обаче водата ни е голям проблем. Това действително, айде едно време както иде. Нали? Ама сега, на днешно време, хората да нямат вода и да водят пландако с торбичките да пълнат вода, да ладат. Може ли такова нещо да бъдат? А? Кое време, кой век сме живееме? Какви хора има мизерува? И действително, действително е. Нема баня, нема околкаши, нито баня, нито таулетна, като кучиша на вънка, ете така. Остайни хора на съдба. Че имаш и вода, ако бяха направили резервуари горе на Мадерата. Над цена отгоре. На височината. Тогава ще имаме мировод. А сега е по-ниско и ние сме на по-високо и водата не може да се качи. Де думаме, това си стар ленкар. Обикара ги. Ходиш? Всека среда на пазар. Не оди доле при прасетите и при това, горе там при жените, къде продаваме. Ходиш? Домати, чушки. Там, там се върти, покрай них. Века стига да ги побарам, достатъчно е. Нема проблеми. Века може ли? Абе, не мога, ама мерак. Гледай, я откъсам капучина жената, една от кочерина водих, 37 години беше она. А я нака 70. А и тая те сега 40 години. И он понеже има пари, я като нямам пари от къде бата. Що да дойде това, ама еми иска да нарадиш, да напоиш, еми нещо. За... и за дома. Всяка, като иска да ги направим що да се домадеш, да торбосваш и така. Те дойдаха, не? Хубаво. Чуш, сиренце, що има? Мехце нещо. Изваричка. Абе. Празна не остава. Да сигурно некоя лече. Нема начин. Да, погали малко. Иначе друго не виждам, що ще направи. Еми, гледай сега. За доза, да те уважава, трябва да даваш. Не, не даваш, нема доля. Давай, чичо, давай, бе, чичо, една златна пара, бе, чичо. Давай, чичо, давай, бе, чичо, една златна пара, бе,
чичо, ще ти играт кючек бе чичо, ще ти фърлят кюбек бе чичо, ще ти играт кючек бе чичо, ще ти фърлят кюбек бе чичо. Живото, това остава, сареш ли и дискаш, не можеш. Тая що да вика, много си скръм за вика. Вика, пари имаш, вика, си скръм за вика. Вика, ми ако не съм скръм за, нема съм сил. А он мизерува цял живот там. Нема баня, нема туалетна, нема нищо. Е така, като куче в колташка. Чичо Методи никога не имал баня и туалетна. Като дойдат снаите, идваха тука, в моята туалетна. Но вика пък не са прете на туалетна, в копата на дупка. Заем, и аз не знам, че ви заем. Всичко пира до парата. Парата и жената владеят свето. Организацията от баща ми и от задумища. Он ни удия при смето, разправлява се, он надея се, гоше до кара багер, рекла, изкопете си, ще ви дадеме търби, ще откарате. Гоше до кара багер, изкопа, он надея. Заловиля тръбите и до караме го. Хората от махалата събираха пари за материалите, за тръби. Участваха с доброволен труд за изкуп, където някъде се правеше с техника, с багер, но и на ръка се купаеше. Така. Напрека чешма, тече, така надоле, а хората шоса на другата страна нагоре мизирува водата и онада. А тая вода изтича така през цялото време. Не можехме да качваме водата, да взимаме всички вода. И може бе, с едно хидрофорче е горе високото към Иван, къде е най-високото. И се направи един джол. Отгоре джол задима за цялата мала. Ма те имат единство и тия, що има, не правят сметка за другите. И аз, щом съм добре, еме му майката на другия. Всеки човек различно. Некои
прави цапцара, некои лаже, некои краде, некои онаде. Ние бугарето, бугарин, еле вика, на снимка да го видиш, да го биеш. Едно вечер дойде, Владо, имаше у един вулкан, беше половината месо. Я излазих на вулка, навътре, да картофи пръжих, унадех. Събали, терен вулкана не има месо. А го поих и го раних. И от тогава вече не го пустих. Ме той не има патата от нам. Той си от време таков и свикнал си да си прави цап-царап и това е пата. Нищо не е спасил и нищо не е купил, майстор. Абе, страшна работа. Страшна работа. Всичко се кара, тепът се натам, това натам, он е на другата страна. Тече водата по тръбняците, надоле, а на них дворовица, суе. И е действително. Действително е.